И здравейте, аз съм Бразака и както повечето ютубери в последно време почнаха да правят, а именно да си рекламират фейсбуците, мейсбуците, инстаграмите, снапчатовете, бла-бла-блата, пляс хиляда социални мрежи да ги последват, и аз ще направя същото, тъй като вие виждате само това, което качвам като клипове и много малък процент от вас виждат нещо повече, нещо освен това, което се качва в канала. Така че, значи всичко, което ще ви покажа сега, всичките социални мрежи ги имат долу линкове в описанието вече на клиповете. Така че можете да ме последвате, значи може да видите моя Facebook профил, личен Facebook профил, да ме последвате, защото качих някаква хиперсексавата снимка, човек, оня ден, и много се кефа, просто много се кефа как излязах за първи път, да се харесвам на снимка как изглежда. Това е чудо, това направо не знам как се случи, но ме кефи. Другаде, между другото, тази снимка ми я направи един приятел, който снима професионално, ето го, Михаил Бекеров фотографи, и за неговата страница ще има линк долу в описанието, може да отидете да я харесате. Ако има някой пазарджик, който иска да бъде сниман наистина прекрасно и там да се обработи снимката, той освен че снима професионално и обработва снимките, може да му пише, има линк за Facebook страницата му долу в описанието. Също така може да харесате и моята Facebook страница BarzakaBG, защото напоследък не качвам там някакви нови неща, обаче ще почна, нали, заедно с клиповете и някакви други различни работи да качвам, по-така да уведомявам по-рано за някои неща, които примерно можете да ги чуете след дни в клиповете и така нататък. Също така можете да напоследате в моя Instagram профил, в който все още не съм починал да качвам снимки, но те първо ще почвам, нали, да го развивам. Можете да напоследате и там. И също в моят Twitch профил, където ще почна да стримвам след време. Точно за момента сега не мога, защото Даскал малко, нали, взета работа. Но за напред, може би основно през лятото ще се стримва хипер много, така че можете да ме последвате и там. Така че да, това беше, пак повтарям, нали, можете да ме последвате в моя личен Facebook профил, в моята Facebook страница, на Мишо Facebook страницата, ако искате, нали, качествени снимки, вие можете да влезете и да видите, наистина, доста самохубави снимките. В моя Instagram профил и в Twitch профила ми. Давайте, защото те първо почваме да се размазваме. Разбира се, много неща ще качвам във всички тези профили, които няма да ги правя на клипове. И просто можете да разбирате повече неща за мен, така извън всичко това, което се случи в канала. Така че да, дайте лайк, коментар, да абонирайте се, последните тема тук, където ви показах сега. И до скоро! Чао!